Здраво. Айде вечер, нова година. Как се усеките? Возбудени ли сте пред нова година? И аз ще се разбудам. Аз съм в години. Вие се разбудавайте, младите и момите и машките. Напонете си маста, шишенца, маленька рикиичка, охохолче, винце и ядейнайки имате ли ке, немате ли, не знам. А първо вие, охохоло, меленьките шишейнови са. Шо мислите, младите, как ти споминат вечер? Първо ке се напият, ке се напукат и ке се разсъблечат вечер, ке са голи, чисто, цицки, всеки си виде, ке се изпишат. Веги, раци, все, цицките ке ги изпишат и нова година машките сава казятелни. Сите машки. Шо ки посакаш на момите у новата година? Шо да я посакам, сакайте и вие, машките. Кя напукаш, кя не ядеш, айде сакай. Вие как си я поменате нова година? Дек кьовате за нова година? Дома. Аха. И шо? Ки се опукате ли? Ки се опукаме ми шо? Дома първо ки се опукаме. Вие там ки изтурате, ки пиете, ки фървате и дали ки се опукате. А женските ки се опукат. На Македония и честитам на сета държава. Убаво нак си я пречека новата година и с усмешки, с какотешки, и с паилък, и с ядейни, и с все. Само да не се опиват младите, да не се опукват, да не се тумбат. Суакъл. Сокъл да са. Да. Това вечер. Иначе, дома ни е работа на младите. Векой се скусува. И нека аз се срекна тази нова година, да ще дойде. И вие младите да се срекни, малко да се смирите, да не пиете цигари, да не пиете хохоли, малко да се смирите от и векови иде на младите. Женските да не се облечват толкова. Ако да не се облечват голи, от и машките завриват. По женска видели.